Записал съм на много битове от нета, разкапан ми е интернета за това. По-полека. Микрофона ми струва 20 лева. И той, какъв е той? Той ми е колега. И бавно продължавам, всички всъщност ме мразят. Защото не го могат и от мене се пазят. И дали да ги опитам, аз не знам. В този трак и явно пак оставам сам. Hey, head close, head, само ми остави и гледай как се рапира на фри. Качвам се по всеки схеми, по всеки стълби. И от тук нататък може да видиш моите мъдри. Съжалявам, че не го цензурирах, но обичам леко на майката и да го напирам. Това е в минало време и може да се и запееме. Двамата с теб може нещо да пренесеме, да го удариме на голямото ниво. Аз съм Лил Ника, бе, брато. Стари съм, 2 години съм в играта и мога да ти покажа как се клати масата. В клуба масата, клати се от паса и се чупи касата. Прозорецът са тъни от моя фри. Микрофона се пали, брат, виждаш ли? Снимай ме с професионален фотоапарат. Аз съм тоя тариката, 10 чупил бил. Много съм стар, може да започнеш и от тук нататък всички да ги трогнеш. Понеже това ми е последната рима и не е незабравима. Тя е просто неповторима. Какво става, малфакър? Загледаш факта. Ето така ще ви представя са тук на тракта. С моите хора сме и правим малко фри. Правим го копеле, да така за без пари. Обаче в душите ни така че скачате. Ако не копелета, хейте влачите. Влачите само аурите си, които не са въобще чисти. Аз ще бистря тази ваша мисъл между вас, защото вие не разбирате какво се става в този късен час. Е така от рак. Се бавам с властите, защото това малки тук ги насра. Разбрахте ли го това? Да, чухте ли го? Какво се случи? Нищо, че панцарите ни пак не са Гучи. Нека да го смучи всеки, който застава в този мадафаки ритъм и иска просто да рита. Ние ще го ритаме, ще хапам като кучета, а пък вие ще маняци просто шели смучите. Ето така това става, тук усечаш и парфюма ми, чопеле чуваш и просто шума ми. Това е фристайл, кучко, може да не се обиждаш, но когато ме гледаш, почваш да завиждаш. И какво като не носа 20 лева в джоба си, 2 лева съм. Аре, беге, моля ти се. Далече сме от всеки клуб, отвънка сме врато и се правя много луд. Не че съм луд, фристайлър, пращам ти го по емайл, моята песен за всеки тъп кавал. В клуб Infinity, ISP, бро, той е най-добър, знаеш ги. Това е твоя апарат, гледаш ме през твоя компютър и се праща тарика. Това, че ти не можеш да разбираш, мен не ме засяга. И какво да направиш с твоята мара боли фара? Вече обърках римите, те не са скапани, те са незабравими. Те опадам и влизам във всеки тъпи ритми, щупени бокуци, все е правят на големи гниди. Вече май нямам сила, иска бих се отдавна и това е моята вътрешна сила. И повтарям всеки тъпи рими, които за вас всъщност са забравими. Защо се оплитам, защо по пистите залитам? Дай ми малко конфети, тупам и директно аз отлитам. Не ползвам требално, ползвам много цигари. Възикам себе, кой се фана, аре бе кавали, ставайте горе. Нека да се палим по една, свършва бита и аз свършвам с моята рима сега. Браво! Нещо бързо,